Здравейте отново на тази наша последна лекция от семинара под наслов "Здраве в един болен свят". Щастлива съм, че днес можем да споделим добри новини, добри възможности за нашето здраве по отношение на един също така много сериозен и много срещан проблем със здравето. А това е така нареченият метаболитен синдром, който днес все повече и повече залива света, залива и нашата страна. И днес бих искала да си поговорим за него. Всъщност, какво включва метаболитния синдром? Той е свързан с като цяло това бързо хранене. Тези вериги за бързо хранене, като Макдоналдс, като пицариите, като джунирите, навсякъде така около нас виждаме такива заведения, при което хората забързани, нямащи време, всъщност когато огладнеят, те си хапват нещо, което могат да си купят на готово. Или това ще бъде варница, или това ще бъде тутмани, кифла, джуниор, или ще бъде някакъв хот-дог, или пък пица, или много неща има, които могат да си купят, дори вафлички, шоколадчета и всякакви други такива неща. Но всички те водят именно до този метаболитен синдром, който първо е свързан с нормално тегло. И от тук нататък, и не само нормалното тегло, но и като цяло другите състояния, като високо кръвно ядене, като висока кръвна захар, висок холестерол, високи триглицериди, това са мазнините в кръвта, висока пикочна киселина. Всички те са свързани именно с този начин на хранене, който води до този синдром. И в резултат на което се развиват тези най-често срещани заболявания, като диабет втори тип, хипертония, като подагра, която е свързана с високата пикочна киселина. Свързани са тези неща и с стеатозата на черния дроб, това е масно произраждане на черния дроб. Проблеми с съдовите. Говорим за това, че високият холестерол и триглицериди водят до развитието на атеросклероза, най-голямото заболяване на нашия век. Заболяване, за което няма много често симптоми и което всъщност има фатално усложнение, като инфаркт и инсулт. И това са все така последици от този метаболитен синдром. И причините за това са, че организмът всъщност приемайки тези храни, които нямат достатъчно минерали, витамини, ензими, които да позволят да има една качествена обмяна на веществата, всъщност прави така, че организмът непрекъснато изпитва чувство на глад. Особено когато липсват някакви основни минерали, витамини и съответно микроелементи. И тогава човека се е гладен. Ама той поглъща големи количества храна. Той изяжда храни, които са много калорични. С сол, с мазнини, с бяло брашно, но липсват тези толкова важни хранителни вещества. И затова той непрекъснато изпитва глад. И на човек непрекъснато му се яде, от което, разбира се, той качва килограми, от което той не се чувства добре, разболява се, така че той хем е гладен, хем е болен, хем е пълен и накрая става отчаян и депресиран от цялото това нещо. Но разбира се, и тук имаме много добри възможности да направим така, че проблемът да бъде решен веднъж за винаги. И той не се решава с диети. Много хора се подлагат на всякакви диети. 90-дневна диета, 30-дневна диета, пшенична диета, пролетно почистване. Аз ви разказвам за онзи американски млад човек, който започнал една диета за да отслабне, защото бил 90 кг. И след това още много други диети. И така след 10 години той станал 180 кг. Да. В резултат на това, че след всяка диета, която е стрес за организма, той е качвал отгоре, съответно още килограм. И така, всеки път и добавка, и човека вече е станал наистина в едно ужасно тегло. Това не е решение. Диетата не решава въпрос. Тя може да стресира организма. За момент
после, въпросът е за после. И тъй като живеем в едно изключително комерциално време, в което хората мислят за момента. Ще изпуша цигарета, защото ме успокоява. После, когато вече се депресирам и когато изпадна в, как да кажа, едно много неприятно чувство, до което води цигарата в крайна сметка, какво ще направя? Ще изпуша друга цигара. Пак лекичко да ми се възбудят клетките, после като се парализират, пак ще изпуша нова цигара. За после не мисли никой. Ще се изпия аз чашката алкохол, ядосан съм, изнервен съм, така малко ще се успокоя. После нещата ще станат още по-трагични, проблемите по-много и ми пак ще пия алкохол. Просто не се решават проблемите по този начин. Докато не допълваме причината за един проблем, ние никога няма да го решим. Може да изразходваме много време, много усилия, много средства и в крайна сметка да сме по-отчаяни, отколкото сме били в началото. И трябва да ви кажа, че всички лекарства за отслабване, всички добавки, всички санаториуми, целта е да отидеш пак, да си купиш пак. Когато отиват хората в санаториумите, включително в този на доктор Милов във Варна, казват им така: не се притеснявай, че ти може да напълнеш пак, защото те знаят, че много обикновено се случва. Пак ще дойдеш, пак така ще те оправим. Да, там някакъв изгоден 2000 лева за всяка вид почистване, хидроколни терапии, изследвания. Там дори само престоя в хотела струва 51 лев на ден. И оттам нататък вече струват всички останали процедури, изследвания, лекарски прегледи, съответно всякакъв вид терапии. Наистина хората дават много пари. А и да отидат до Варна, от Пловдив или от София и само да се върнат, това вече може би 100 лева. Но най-лошото е, че проблема не се решава. Отново хората качват килограми. И даже съм виждала парадоксални случаи, когато, примерно, нали, това е за санаториумите за отслабване. Но хора, които пият добавки и пият различни неща, за да отслабнат, имала съм парадоксални случаи, в които, нали, пациентите споделят, че имали 5 кг, които трябва да свалят и си купили някаква добавка. След което, като пили тази добавка, качили 15 кг. Просто никой не знае как тези химически вещества ще подействат, защото те не са естествени. Това не е храна. Докато принципите за отслабване са много прости. Много прости и много лесни. Пълноценна храна. Нищо преработено. Мазнините сведени до минимум и в началото дори изключени. Тези видимите, нали, като олио, зехтин и други неща. Могат да се ползват, примерно, малко ядки, нали, съответно ленено семе, което няма мазнини. Има съвсем маничко мазнини. И мазнината, която от храната. Бобовете имат малко повече мазнини, картофите и тези крутковите почти няма, зеленчутите и плодовете. Зеленчутите имат много малък процент, плодовете нямат никакви мазнини, с изключение на един-два вида. Така че като цяло виждаме колко хубава и ненатоварваща е тази храна. Дори някой човек да приеде с салата или с плодове, много бързо ще се обработи тая храна, ще се отиде, ще изчетка червата и ще замине. Това е. Няма доза в червата, няма хранене на гнилостни бактерии, на ракови клетки. Просто такива неща не се случват. Колко Бог е предвидил екологично, безотпадъчно да се усвои храната. Просто безотпадъчна технология, каквато иначе не съществува. Но тези храни, които са от първа ръка, тези храни, които са получили цялата слънчева енергия и която всъщност директно получаваме. А не като тези храни от втора ръка, които са като дрехи втора употреба. Защото е изяло хубавите тревички, изяло е там житото, овес или каквото и да е, и е използвало тази хубава енергия. И после вече на нас не дава храна втора употреба. Тежко смилаеми белтъци, пълни с холестерол, пълни с наситени мазнини, с алергизиращи вещества, с гормони, с лекарства и с какво ли още не. Всичките токсини на животинската обмяна, с раковите клетки, туберкулозните бактерии, получаваме в добавка всички тези неща, които не се нуждаят. Даже четох една много хубава
кажа неща, научни анализи, данни, които се дават. Просто ако намерите, може да си я купите, специално за смутитата и за зелените храни. И там много така образно е представено какво се случва, когато ние получаваме аминокиселини, да кажем от месото, речните продукти, от животинските храни. И какво става, когато ги получаваме от зелените храни. Казвам, това е все едно. Първият вариант е да извлечете аминокиселините от тези животински храни и все едно да отидете в един магазин за втора употреба, ако вие сте булка, искате да си направите една хубава булчинска рокля и в този магазин за втора употреба да купите 10 стари рокли, от които после да късате от тук малко, от там малко, да направите някаква рокля, нали? Колко по-хубаво, когато посегнем директно към тези храни от природата, тези хубави аминокиселини във всички естествени и непреработени растения, това е, казвам, като да отиде булката, да си купи нов хубав плат, тантели, всичко да е ново, качествено, ушито по мярка. И това е безотпадъчна технология. Представете си 10 рокли, вие да ги съчетаете по някакъв начин, да ги съшите, да направите някаква рокля, колко отпадък ще имате. И този отпадък тялото някак си трябва да го изхвърля. И затова има толкова много плаки по артериите, толкова шипове във всичките стави и толкова камъни в бъбриците, в жлъчката и къде-къде. Просто тези отпадъци, организма се бори някакси да ги изхвърли по някакъв начин. Така че не си струва да ползваме храна в много употреба. Добре е да ползваме тази естествена храна, която е пълна с живот. Храната може да бъде пълна с живот. Знаете ли, буквалният превод на вегето значи растение. От тук идва вегетарианството. А пък самия превод на вегето се пълен с живот. Тоест храните, растенията, Бог правите са пълни с живот. Докато, за съжаление, другия тип хранене е дал повод за поговорката, че човек копае гроба със съдите си. Значи има храна, която носи живот и здраве, а друга храна, която разболява. Е добре да ползваме наистина тази, която е подходяща храна. И когато ние вече знаем много добре кои са тези 5 групи храни, пак ще си ги кажем за последно, този път ще ги кажете вие, кои са тези 5 групи храни. Първата беше плодовете, втората зеленчуците, третата зърнените, четвъртата суровите ядки и петата половите храни. Това е. Тези храни, съчетани подходящо, набавят на тялото ни всички необходими хранителни вещества. Без изключение. Единственото, което бъде всъщност да бъде произведено в организма, това е витамин B12. Ние вече си говорихме за това. Това е един витамин, който се произвежда от полезните бактерии, от едни специални бактерии. Той се произвежда в нашия организъм, произвежда се и в организмите на животните. Например, кокошките, крабите, теленцата, козичките, медовцете, всички тези животни, те си произвеждат този витамин. Но за разлика от човека, те все пак се хранят инстинктивно, здравословно. Това, за което са създадени да се хранят. Докато човека се е отделил и нарушил твърде много плана, с който е бил създаден, ние знаем, че е първа глава 29 стих, това беше храната, която производителят на нашето тяло предназначи за гориво на нашите тела. И прибави след грехопадение при зеленчуците, това бяха всъщност зеленчуците и бобовите, нали, полската трева. В тази игра хората преди потопа живееха колко? 900 и отгоре. 30, 50, 69 мътоса, почти 1000 години. След потопа виждаме за колко кратко време, само за няколко поколения, потопа беше 1600 години от грехопадението, Авраам беше призован всъщност 1200 години по-късно след потопа. И колко време живее Авраам? 1172 години. Неговия син Исак живя по-малко,
Яков почина на 147 години. И когато фараона го попита колко е числото на годините ти, той каза малко и зло е числото на годините ми. Той тогава беше на 130 години, когато отиде в Египет, живее там още 17 години и почина на тази възраст от онази рядка болест, наречена старост. Изпъдна краката, ръцете и почина. Просто вече беше дошъл пределът на неговите сили. Но той не почина нито от инфаркт, нито от инсулт, но той се почина наистина от старост. И всъщност такава е хронологията и такава е историята на дълголетието на хората. Все по-малко и по-малко. Просто Божия план беше хората да не живеят толкова дълго, за да не се размножава злото. И той съкрати живота именно чрез даването на месо. Днес Бог отново ни връща към първоначалната диета. И то не сте живеят до 1000 години. А защото сега всичко е толкова замърсено. Въздухът, почвата, водата. Хората са толкова подложени на толкова много стрес, толкова трудности и изпитания преминават, толкова високи изисквания има в живота. Освен това, ние вече имаме една все по-безжизнена, все по-слаба генетика. Всяко следващо поколение вече е все по-силно увредено. Даже много хора днес не могат да създадат поколение. Все повече и повече се увеличават семействата, които така се предлагат. И трябва да ви кажа, че в тази посока съм имала много случаи, млади семейства и от църквата включително, които по една или друга причина не са имали дечица. И когато просто така са направили сериозни и трайни промени в живота си, някои 4 години, други 6 години, други 10 години, но вече си имат дечица. Даже сега чакам през април едно такова бебенце в църквата в Метро. Дичо, този, който прави тук всичките цялото оборудване за токовите жиците, той заминава за Метрово, взехме се довиждане и сега през април чакате на бебенце, което също така има проблеми, но вече всичко е наред. Едно друго младо семейство, те 10 години нямаха дечица, но бяха в постоянен стрес. Иначе като цяло се стремяха да се хранят здравословно, но то какво здравословно хранене, като цял ден нищо няли, се прибрали 10 часа и вечерят, и то като са пригладняли, то няма как да не си хапнем повече отколкото трябва, а не се лягат до 12 часа, защото имат работа, защото ходиха след работа да изнасят библейски часове, не че нещо за себе си се изразходвали времето. Обаче цял ден и това не е работа в техния бизнес, наложи се просто да си преустроят цялостно живота, купиха си къща на село, отидаха там и започнаха отново да прохождат от тая и да се учат да живеят здравословно. И 1-2 години след това вече така тя се пременя и сега си имат едно момченце на 2 години. Така че Бог има много добри решения на различните ни проблеми. Но наистина трябва да познаваме добре неговия план и изобщо правилата и законите в здравето. За всеки проблем Бог има съответните добри решения. Така че храната е на първо място в решението на проблема на наднорменото тегло и изобщо метаболитен синдром. Когато променим храната, изключим животинските храни, включим изобилие от тези 5 групи храни, всъщност организма започва да се възстановява до много бързо. Особено ако ползваме много сурова храна. Това просто е най-доброто нещо. Поне 50%. А когато искаме така по-бързичко да свалим килограми, тогава може да минем и на 100% сурова храна. Това го правим и за хора с онкологични заболявания, с много тежки инфекции, изтощени организми, когато нещо по-малко е добро, изцяло на сурова храна. И тогава цялата енергия на организма отива, за да възстанови имунитета, да почне рязко така да смъква килограмите. Просто това е идеалната храна. Плодове, зеленчуци, смутита и много вода. Това са тези простички неща, с които човек идеално ще си реши проблема. Много важно е така и да се разхождаме. И това, което си говорихме много пъти до сега, да си изградим двигателна програма. Може да е сутрин 10
15 минути, повече бягане на място, упражнение. Това не само ще ни раздвижи, не само ще изгори така холестерол или мазнини, но това ще бъде един добър старт. Просто ще ни изстреля за през деня. Да бъдем така борбени, тонизирани, нямаме нужда от кафета, нямаме нужда от всякакви стимуланти. Просто да изпием един сок, дори ако нямаме сокова чаша вода и съответно да се раздвижим тялото, това е прекрасно. Съответно може да се напискаме така хубаво лицето, контрастно може да бъде топла студена вода, това също не така събужда. И когато отворим, за да се проветри и да влезе много кислород, това вече ни е зарядило и подготвило за хубавата закуска. И после вече, след закуска водичката, хубави обяд, съответно отново водичка и за вечеря нещо леко. Просто на лека, хубава салатка или плодове. Това просто идеално ще реши въпроса. Ако сме на трикратно хранене, ако сме на двукратно, сутринта преди обяд една хубава закуска, нещо житно, било покълно, било сварено, може с малко фурничка или мед, и следобеда салатка и една хубава такава разумна порцика, по-ограничена, с готвена манчичка. И това да ни бъде като цяло менюто, с което да си поддържаме и резултатите. Това споделям с всички пациенти, които имат този проблем, а те между другото са доста такива хора. Като им казвам, че добрите навици, които изграждаме, докато решаваме проблема, всъщност са тези, които пазят резултата после. Тоест, има, как да кажа, лечение и в перспектива. Не само за момента да решим проблема с някакви добавки, лекарства или каквото и да е, но това е едно лечение, което помага да се запази резултат и в перспектива. И нещата да стават все по-добри и все по-добри, благодарение на това лечение. Тоест решаваме както конкретния проблем, така и като цяло общото здраве на човека. Всичко се възстановява по най-хармоничния начин. Няма странични действия, на един едно, на друго. Сега верно е, че някои хора с много увредена електроосмилателна система. И тогава в този случай се налага в началото повече сокчета, ядена водичка, да можем така да се справим с кръвоснабдителния проблем, да от хората да ни повече салатки, плодове, целулоза. Но това също има решение, макар и по-бавничко по времето, и в този случай можем така да постигнем добри резултати. Така че съчетанието, подходящата храна, подходящите количества, подходящото време, приготвяне по подходящ начин, без пържене, без много мазнина, хубавичко, разумно, може авокадо, да слагаме или смляскан чубле, малко сол, тук с солта също, така е добре да си изградим навика да се храним с много малко сол, да свинем по този начин. И когато дъвчем добре, с много по-малко храна ще се задоволи и няма да се получат газове, дискомфорти, някакви кръвоснабдителни проблеми, когато ние не дъвчим. А днес хората наистина не дъвчат храната. Бързо изгълтват каквото има пред тях и просто отиват да работят. Но това просто създава проблеми. Така че да се научим да дъвчим, да се храним в определено време с подходящите храни, това е най-доброто нещо, което можем да се изградим като навици. Оттам нататък тези навици ще пазят резултат. Те ще ни подсещат, защото биологичният часовник той ще почва да звъни. Гладен си, трябва да се нахраниш. Точно от тия часа. 8, 1, 6, например. Като време за хранене. И тогава ние ще помислим как да се разпределим работата, така че да можем в това време ние да седнем и да се нахраним. От вечерта ще помислим и какво ще си хапнем на закуска, на обяд и на вечеря. Аз, например, когато започнахме това хранене вкъщи, в неделя обмислих какво трябва да купя, защото тогава бях по-свободна малко. И вече цяла седмица, горе-долу, понеделник, вторник, сряда, да можем да имаме продукти. Така че това също е така нещо разумно. Освен това мога да кажа, че този начин на хранене е много икономичен. Просто е много по-евтин. И съм правила икономическа основка на здравословното хранене. Даже при мен дойде един младеж от град Стамбулийски от църквата
И той, понеже отиваше в София да учи, но не разполагаше със средства, ме помоли да му направи режим на хранене, с който с най-малко пари да има едно здравословно хранене. Трябва да ви кажа, че се получи невероятна калкулация. Толкова малко пари, а пък толкова хубави вещества. Казвам ти, тези хранителни вещества, които ще ги приемеш за тези пари, никога няма да ги получиш от другите скъпи храни, с които можеш да се храниш на баба. И действително, дори ще ви така изчисля една закуска. Нали, колко струва една закуска. Например, ако вие закускате с жито, средно 60 грама. За някои, които са по-нисички, по-слабички, може да са и по-малко, но да кажем да приемем 60 грама. Някои по-големички, така може и повече. 60 грама жито, ако то струва примерно 2 лева килограма, макар че може да го намерите много по-евтино. Особено хора, които си имат жито и го продават, те го продават за стотинки. Но да кажем струва 2 лева, най-скъпото в магазина. Това жито, ако вземете 60 грама от него, това са 12 стотинки. Това е свареното жито, една хубава купичка. Към това нещо, примерно, да прибавим ябълки. Средно в 1 кг ябълки има 8 ябълки. Така че, ако вие, примерно, една ябълка струва около 12 стотинки, 2 ябълки ще струва 24 стотинки. И ако, в смисъл 24 стотинки, защото имам така представа от пазари и магазини, има ябълки от 1 лев, които са така доста прилични. Особено ако отидете там на такъв щаб, който продават така възрастни жени от село, те винаги продават по-икономично. Ябълките са и по-чисти, защото са собствено производство. И особено ако отидете на борсата, например, там има и по 50, по 60 стотинки, то много хубави ябълки. Но аз вземам една средна цена от 1 лев, каквато доста често човек може да си намери дори в някои магазини, дали има на промоция по-евтини ябълки. И понеже те са трайни, може да си купите примерно един кашон и да си хапвате от него. Ние така правим. Отиваме на борсата, купуваме един кашон. Нали, ако е 20 кг, те не стигат за един месец, т.е. купуваме още един. Така че ябълки винаги имаме в изобилие. И понеже цената е 50-60 стотинки, всеки яде колкото иска. 3, 4, 5, или съпругните повече, аз по-малко. Но просто ябълките могат да струват толкова, средно 24. 12 стотинки е житото, до тук 36 стотинки. По-нататък следват ядки. Слънчогледа е най-ефтината цена за ядка. На борсата е 2,50, 2,80, а пък иначе в магазините са около 3 или 4 лева. Ако си вземете 50 грама е много. Това вече е доста калорично, но за човек, ако е по-слабичък или няма проблеми с леглото, може и толкова. 100 грама на 4 лева са 40 стотинки, значи 20 стотинки са 50 грама. Орехите, най-честите така ядки, 4 лева е килограма на орехи с черупка. Средно килограм орехи има 100 ореха. Така че ако изядем 5 ореха, значи 10 ореха ще струва 40 стотинки, 5 ореха ще струва 20 стотинки. Виждате колко всъщност икономично на практика. Защото хората като чуят, плодове, ядки, не, това е много скъпо, мети, там или други неща. Ето виждате, до тук станаха 36 стотинки, нали, житото и ябълките. Ядките още 20 стотинки, станаха 56 стотинки. И сега нещо сладичко. Нали, формички или мед. Трябва да ви кажа, че най-хубавият подсладител са формите. Защото те са натурални. Те са ирански, такива в кутии. Фибри. Да, имат всичко. Нищо не е преработено там. Както дървото от палмите са направени. И тези форми всъщност в една кутия има около 50 форми. А цената е около 3 лева. Значи една формичка струва 6 стотинки. Обаче вие ако изядете 2-3-4 форми, те са толкова сладички, като ги накъсате в закуската,
просто ще се нахраните съвсем добре. 4 форми. Нали, по 6 стотинки са 24 стотинки. 56 и 24, 90 стотинки. Много по-малко ваничка или турманик или нещо такова. За 90 стотинки вие ще имате една перфектна закуска, с която 5 часа няма да окладнеете. Една хубава купичка с жито, вътре с орехи, вътре с тези формички и съответно ябълките, двете, които ще си седете. Може това да стигне до 90, нали, малко повече форми или малко повече орехи, ако искате, примерно не 5 ореха, 7 ореха. И може да ви стане до 1,20. Ама за 1,20 вие ще издадете толкова много храна, толкова качествена храна, пълноценна, която ще ви спести и пари за лекарства, които също са голямо перо в икономиката на семействата и на хората. Така че ето виждаме как Бог си е погрижил нещата да бъдат и ефтини. Не само прости, достъпни, намират се навсякъде, но и да бъдат и ефтини, икономични. Така че, действително, Бог си е погрижил да ни улесни във всяко отношение. Водата също е изключително достъпна и най-ефтина напитка. Казахме, че можем да я пречистваме по различни начини, с едно парче въглено, тези, които се продават за барбекю, или с кана брита или аквафлор, или можем да оставим така да се изпари хлора, а дори можем да приберем водата. Имаме също различни възможности. Някои хора се наливат от изворчета, други си купуват минерална вода. Това вече всеки сам така ще прецени за него как е най-добре. Добре е винаги да слагаме на водата, когато искаме да локализираме кръвта, особено ако така сме в момента на път да се разболеем от нещо вирусно, или вече сме болни, или вече сме го прекарани, в водата да слагаме лимон. 1-2 супни лъжици. Така се пречиства кръвта от тежки метали. Без мед. Никаква захар. Значи захарта парализира нашите бели кръвни клетки, лимфоцитите, и затова никаква захар. И производители на захарта. Сема толкова много разтопители, аспартани, всичко да бъде само или мед, или формички, или плодове, сладки и съответно пресни и сушени. И по отношение като цяло начина на хранене, състава на храните, времето за хранене, количеството храна и наличието на много сурова храна, особено зелена. Като към това можем да прибавим и тези сокчета, наречени смути. Това е. С движението казахме колкото се може повече, добре е да си лягаме на време, защото това помага също организма да се, изправи с наднорменото тегло. И когато човек има един позитивен дух, да мислим така винаги, с насърчение, с кураж, имаме проблем, обаче имаме един Бог, който ще ни помогне да решим този проблем, тогава ние имаме всички основания, всички условия да се справим с този проблем. Въпросът е ние да вярваме, че Бог може да ни помогне, да вярваме, че можем да се справим с този проблем и да започнем с Неговата помощ да го решаваме. Защото това, което на практика се случва, е това, което се е случило преди, мога да кажа, 1863 година, преди повече от 150 години. Какво се е случило тогава в Съединените щати? От 1 януари 1863 година е излязъл закона за освобождението на робите. След войната между севера и юга, всъщност вече е решено със закон роби да няма. Всички роби да бъдат свободни. Само че имало една група роби, които живеели много далече, които никога не чули, че има такъв закон. И си останали роби. Втората група роби чули, че има такъв закон, обаче не повярвали. Как така? Няма да има робство. Ние цял живот сме били роби.
било твърде хубаво да повярват, че е възможно. Те също не се възползвали, защото не повярвали. А третата група, роби, те чули, повярвали, обаче им се сторило много трудно да вземат нещата в свои ръце. Верно, там където живеели, то било едни колиби, то било една, как да кажем, мръсотия, но пак имало нещо над глава. Храната била помия и под всякаква критика, но пак имало някаква паничка с някаква чорба. Имали някакви дрехи, верно взимали им жените, децата, виели ги, прибивали ги. Ужасно било, но пак някой се грижил за тях. Те нямали смелостта да поемат нещата в своите ръце и да станат свободни хора, да поемат живота сами. Но имало, разбира се, една голяма четвърта група от хора, които чули, повярвали и решили да вземат нещата в свои ръце и да не бъдат роби и станали свободни хора. Мога да кажа, че същото това се отнася и за болните хора. Някои хора никога не чуват истината за тяхното оздравяване и затова не могат да се възползват от нея. Други чуват, но не могат да повярват. Как такива прости неща, те ще ми помогнат. Аз съм била при толкова много специалисти, професори, правили са ми операции, изследвания, ходила съм в Турция. Толкова пари съм дала за толкова много неща. Те не такива прости неща ли ще ми помогнат? Просто хората не вярват. Също като сириецът Найман, който не искаше да повярва, че може да се излекува от проказата, като се потопи 7 пъти в реката. И трябваше слугите да му кажат: Господарю, ти си готов да направиш много повече неща, нали, ако ти каже пророка. Някакви по-сложни, ако ще ги направиш. Ама ето сега това е просто. Ми направи го, опитай, може пък да ти помогне. Така че ето това е да повярваме и съответно да се възползваме. Това момченце, за което ви разказах, което футболиста така решил да подари часовника си на феновете си, казва: ето, който дойде пръв, ще му дам часовника, ще му го подаря. Никой не повярва. Този часовник струва $100 000. Обаче на малко момченце, което така го гледа в очите, просто то повярвало, че чичкото, щом го казва, сигурно е така. И той единствено отишъл отпред и получил часовника. Така че въпросът е да повярваме, че Бог има лекарство, Бог има лечение, за което Той стои и съответно, което ще реши нашите здравословни проблеми. И третата група, всъщност болни хора, които са чули, прочели са доста книги, видяли са дори хора, които са възстановени, но някак си не са имали коража, смелостта да поемат нещата в свои ръце, не са могли да се разделят с някои свои любими навици, храни, напитки и които също така не могат да се възползват от тази програма. А разбира се, има и четвърта група, в която така просто мисля и се моля да бъде всеки от вас и всеки от нас, разбира се. Да, четвъртата група, които чули, разбрали, решили да променят нещата и се възползвали от закона за освобождението от болестите. Защото, наистина, както ни се казва, че законът Павел пише: законът на животворящия дух Христа Исуса ме освободи. Освободи ме от греха, освобождаване от болестите. Въпросът е да повярваме и да вземем нещата в наши ръце. Както апостол Павел пише в Филипяни 4 глава 13 стих: за всичко имам сила, чрез Бога, който ме подкрепя. А Бог иска да ни подкрепя. Той просто купнее ние да поискаме, за да може да ни даде. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Тази връзка, така отново, може би това ще е последната история, която ще ви разкажа за един цар, който има рожден ден и който искал да направи подаръци на своите поданици. И решил да отиде в 3 села и където има най-беден човек, на него той да направи подарък. Първото село отишъл и попитал кой е най-бедният човек в селото. И го завели при един човек, който имал някаква такава порутена поливка и който имал така дечица, наистина много бедно живели. И цар го питал: кажи сега, какво искаш да направя за теб, за моя случай, моя рожден ден? Ми казал: аз имам 2 кокошки.
С тях продаваме яйцата, нали, купуваме си други неща, пиленцата продаваме. Царю, ако можеш да ми дадеш 100 кокошки, много ще бъда благодарен. Тогава вече аз ще имам много средства и така ще си помагаме, ще се храним по-добре, ще ги продавам и така дрежки ще купим на децата. Добре, казал царят, пиши там на служителя, този човек, това село 100 кокошки. Отишли в другото село, там също има един много беден човек с много деца, една съвсем порутена колибка и той го попитал, кажи сега какво искаш да направя за тебе, за рождения ми ден. Той казал, царю, ако може една къщичка така да си прибера децата, защото ето тя ще падне съвсем моята къща. Една къщичка така, много ще ти благодаря, нали, ако можеш така да ми подариш. О, да, казал, разбира се, пиши там, той е човек, една къща, добре. И отишли в третото село. И там също е един много беден човек с повече деца и съответно той също трябва да каже какво иска да му подарят, царят да му подари за рождения ден. И той започнал, царю, толкова ми се иска да имам една хубава, голяма къща, много голяма, на 3 етажа. И тя да бъде обзаведена по най-хубавия начин, с най-хубави мебели. Освен това, искам една много голяма градина, ама овощна, ама с цветя, ама с възможност там, нали, да я обработвам, да имам съответно там и отбор с много хубави такива инструменти, пък с животни, с които там да ура. И още продължавам. Ядосал се царския служител. Наказал, моля ти се, стига толкова. И накрая се възмутил и се обърнал към царя. Казал, царю, моля ти се, спри го. Ма той човек толкова много работи иска. Другите колко маничко поискаха, пък той какво ли не иска вече? Толкова неща. А царя така замислен и казал, о, не, пиши. Този човек ме накара да се почувствам истински цар. И нашия Спасител иска да го накараме да се почувства истински Бог. Защото Той има всички възможности. Има всичките пари на света, цялата сила на управлява с толкова любов в този свят. Да нашия живот ли няма да може да го направи по най-прекрасният начин. Един шедьовър на неговото изкуство да възстановява от греха, от злото, от болестите. Ето, мисля си, че тук имаме наистина какво да искаме. Защото Библията има над 3600 обещания. За всеки ден по 10. За всяка ситуация, за всяка нужда. И затова Словото казва, не се безпокойте за нищо, но за всяко нещо с молитва и молба изказвайте исканията си пред Бога с благодарност. Филипяни 4 глава 6 стих. А другия стих, който казва, и всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Колко сме щастливи, че го имаме. Колко много смисъл, надежда, кураж. Всичко това изпълва живота ни и сърцата ни. И си спомням това, което моят брат така сподели. Той също е така мой колега лекар. Той също обича Исус и в момента е в Намибия със своето семейство. Работи там като семейен лекар. И разказа за една проповед, която изнесъл един пастор от другаде, и който всъщност говори за битката, която водим със Сатана. И той казал, може понякога да падаме в 3-тия рунд, в 5-тия рунд, нали, той сравнява тази битка с един боксов матч. Обаче казва, трябва да знаете, може да сте паднали в 3-тия, в 5-тия, в 10-тия. Нали, понякога се случва. Обаче трябва да знаете, че в 15-тия рунд вие ще бъдете победители. И да живеете с тази мисъл. И да знаете, че вие ще бъдете победители. Не да се съмнявате, не да се отчаивате, а просто да го вярвате. Защото който го вярва, той ще съдейства на Бога за това, ще действа успешно и ще стане победител. Спомните си, когато беше издаден третият указ в 457 година преди Христа от Артаксеркс, вече напълно да се възстанови Израел, съответно да се съградят стените, които му даваха национална независимост, да се построят улиците. Обаче 13 години те построиха си къщи, почнаха така да се грижат за себе си, пък нито стените, нито улиците
улиците бяха построени. Тогава Неемия поиска от царя четвърти указ да се върне средства, писма, за да му съдействат и да могат да се съградят и стените и улицата. Той плачеше, казва какво стана, указ има, пък на практика няма резултат. И когато отиде той и всички започнаха да строят, всеки срещу стената, срещу неговото там място и къща, вместо 13 години, колко време им трябваше да построят стената? 52 дни. Построиха цялата стена. Всеки градеше там, където беше неговото място. Така че сега във времето, когато чакаме да дойде Исус, чакаме да дойдат събитията, въобще не трябва да се притесняваме от това, което ще се случи. Защото цялото небе ще бъде на наше разположение. И защото водач на последната битка ще бъде самия Исус. Както беше водач на армията на Исус Навин, които трябваше да завладеят цялата хананска земя, трябваше да завладеят Ерихон. Нали си спомните, когато един воен въоръжен застана пред Исус Навин и той го попита, кой си ти, от нашите ли си или си от враговете? Той каза, нито съм от вашите, нито съм от враговете. Аз дойдох за водач, за водител на битката. Това беше самия Исус. И тогава Исус Навин падна в нозете му и го попита, какво ще заповяда господаря ми на слугата си? И битката беше спечелена. Така че не бива да се страхуваме, а напротив, как да кажа, с готовност трябва да се радваме, че можем да участваме в Божията битка. Когато Амундсен организирал своите експедиции за завладяване на Южния полюс, той дал следната обява. От еди коя си дата започва експедицията, какви са условията за участие в експедицията. Първо, пари никъде. Второ, храна и подслон при възможност. Пари и почести единствено при завръщане. Тоест, ще има и глад, и няма и къде да се спи, а пък могат и да не се върнат. И човек ще си помисли при една такава обява за работа, че никой няма да откликне. Но десетки мъже, смели и храбри, отишли да се запишат, защото отдолу в обявата стояло името на Амундсен. Когато всички познавали като един смел човек, който не познавал страха, който където тръгнал, успявал и завоювал там целите на своята експедиция. И ако хората са тръгнали след Амундсен и той трябвало да ги пресяга за своя екип, колко повече се струва да откликнем на поканата, под която стои името на Исус. Преди верно може да няма много, но Бог ни обещал, че хляба и водата няма да ни липсва. Освен това, Бог ни обещал едно сигурно пристигане. Може пътят да е труден, може пътят да не е безоблачен и да има много изпитания и препятствия. Дали Бог не ни обещал безоблачно пътуване, но със сигурност Той ни обещал сигурно пристигане. И сигурна победа. Исус е победил и Той иска да победи в живота на всеки от нас. Така че се струва да наистина да вървим заедно с нашия Спасител, здраво държащи ръката му, с един кураж и смелост, каквито Той иска да имаме, и в края да успеем. Да успеем за нашето здраве, за нашия живот и за нашето бъдеще с Исус. И нека Бог да ни благослови.